Здравейте, приятели! Днес искам да ви предложа да направим козунак малко по-различен. Това е шоколадов козунак. Погледнете каква красота, как изглежда. Той е невероятно вкусен и който обича да експериментира с по-различното. И за любителите на шоколада предлагам днес да направим шоколадов козунак. И за рецептата на козунака трябва ми 260 грама присято брашно, 5 грама суха мая, едно яйце, 160 мл мляко, 50 грама краве масло, 75 грама захар, 1/3 чайна лъжичка сода, 30 грама какао, щипка сол, 50 грама черен шоколад на капки или парченца нарязан черен шоколад. И сега половината на млякото наливам в една малка тенджерка, затоплям го съвсем лекичко, добавям 1 чайна лъжичка захар, добавям също маята и добавям 60 грама от брашното. Разбърквам всичко и го оставам на топло. Другата половина от млякото слагам в една тенджерка с дебело дъно, добавям щипка сол, слагам вътре останалата захар, добавям содата и слагам също така и какаото. Сега го слагам върху котлона и трябва да го доведем до кипване, но няма нужда да кипи. Просто на бавен огън, постоянно бъркайки, получаваме ето такава смес. Когато тя е готова, прехвърлям в една дълбока купа и го оставам да изстине до стайна температура. И шоколадовата маса ни е изстинала, а пък маята бухнала. Погледнете как изглежда сместа с маята. Сега прехвърлям в шоколадовата смес тази с маята. Разделям яйцето на жълтък и на белтък и в купата прехвърлям също така и отделения жълтък и добавям разтопеното краве масло. И постепенно към тази смес по-малко прибавям и брашното и ето така с една сладкарска лопатка бъркам, за да си получи еднородно тесто. Няма нужда тук от много месени, просто разбъркваме съставки, добре да се смесят, получава си много меко и нежно тесто. Ето такова шоколадово тесто и аз го оформям на топка, намазвам си ръцете с малко олио да не лепне тестото, оформям на топка, оставам в купата и купата затварям с домакинско фолио и оставам на топло да втаса за 1 час. След 1 час тестото удвоява своя обем и сега към тестото трябва да добавим шоколада. Или, както ви казах, аз имам шоколадови капки, ви може да нарежете черен шоколад на малки парченца и да го използвате. Аз за целта разстилам готовото тесто върху работния плод, слагам равномерно да се разпределят шоколадовите капки и съвсем леко, увивайки, вмесвам тези капки в тестото. Няма нужда много да мачкате това тесто. След това отново го оформям на една топка и вече слагам в формата за печене. Моята форма е с диаметър 14 см. Може да използвате и 2 по-малки форми, но имайте в предвид, че тестото трябва да стига до 1/3 на нивото на формата за печене. И сега отново формата ще оставя настрани на топло за 1 час да втаса отново тестото. Хубаво добре увивам формичката и оставам на топло. След 1 час вече надигналият си козунак слагам да си пече в загрята предварително до 180 градуса фурна за около 45 минути. Ако сте направили по-малки козуначета, трябва да намалите времето за печене. Ето така изглежда готовия козунак и сега ще направим глазурата за него. За глазурата ми трябват 110 грама пудра захар, единия белтък, който сме отделили, 1 супена лъжица какао и 1 чайна лъжица лимонов сок. Всичко добре разбърквам с 1 лъжица и след това глазурата за кратко трябва да разбиете с миксер, за да стане с по-цветъл цвят.
И в момента, в който посветлее, значи глазурата е готова. Тя придобива ето такъв цвят. Погледнете, и аз вече с готовата глазура съм заляла моя изтинал козунак. И отгоре съм използвала малко украса. Погледнете как изглежда готовия козунак. Невероятно пухкав, много вкусен и съм сигурна, че любителите на шоколада ще бъдат във възторг. И ако вече сте готови, че да направите точно такъв козунак, аз както винаги ще оставя за вас всичките продукти и точните им количества долу в описанието към това видео. А вас, приятели, ви каня отново на канала ми. Заповядайте, оставяйте вашите коментари, лайкови, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е много приятно. И абонирайте се за моя канал, за да не пропускате и следващите интересни рецепти. Сега ви казвам до скоро и се надявам до следващи вкусни срещи отново заедно.